Жители на село Муамово в община Боба Удол недоволстват от състоянието на улица Спартак. Освен, че е стръмна, на места са се образували неравности, няма тротуарни площи, заради което възрастните хора, живеещи в района, не могат да излизат от домовете си. За да отидат до магазина на пазар, рискуват здравето си, преминавайки по стръмната и неравна улица. Станка Велинова, която има здравословен проблем, също е една от потърпевшите. Липсата на пешеходна зона на улицата за нея се превръща в истинско изпитание. Проблемите, че не мога да излизам, като домашен арестант съм. Аз не се чувствам домашен арестант. Нито съм убила, нито съм откраднала. Искам да излизам и аз съм човек. Егите излезат вечерно време, даже някой път слезнат тук при мен, ама редко излезат горе, седат, си говорят си. Аз не мога, стоим от тук, като и станем и си влезем. Само двора и вътре, това е за мен движение. Тук при обилен дъжд, обилен сняг, как се справят? Еми аз не излизам, защото че на мокра протезата. И ми е казано да не излизам на дъжд и на снег. Mm-hmm. И така, трудно е за мен, е много трудно тук с тия каманаци. Тук имам и детенце на 2 годинки, с нощи тук ходиш и че падне да се пребие милот, като го гледам. И как ходиме? Ония ден тръгнах до мосто, имам сестра, възраст на 84 години, да купим хлеб. Е, там си стинах обуща, оните така бея, измъкна си се върнахте, това беше. Това е. Някъде подавате ли сигнал тук за състоянието на тази улица до община? Не, специално аз не съм давала. От колко време е тук в това състояние улицата се намира? Е, път 2-3 години има. Как слизаме и излизаме зимата? Ние ще знаем. Не дай си Боже, аз спадах няколко пъти. Сполай на Бога, не щупих нищо. Но на кмета, като му кажеме, не мога нищо. Това е отговор. На улица Спартак никога не е имало асфалт. Преди около 2 години тя е чекалирана, като преди това при обилни дъждове мястото потъвало в кал, разказват още местните жители. Те настояват отговорните институции да им обърнат внимание, за да може поне малко пътната инфраструктура в района да бъде подобрена. Кмета на Муамово Георги Александров заяви, че преди време е имало комисия от експерти, която извършила проверка на място, но след чекалирането не са взимани други мерки за подобряване състоянието на улицата. Кмета на община Бобов дол, адвокат Елза Величко, информира, че до нея не е подаден сигнал за проблемите на хората от улица Спартак в село Муамово. Адвокат Величкова се ангажира, че своевременно ще се запознае със състоянието на пътната инфраструктура, за да може да бъдат набелязани мерки за подобряването условията, както за водачи на автомобили, така и за пешеходци.